Здравейте хора, аз съм БГ Волф и днес ще играем на ранкет и нека да започваме. Първата игра ще ни пусне Brawl Ball. Аз тук лично за Brawl Ball избирам Спайк и ни пуска да видим кой ранг ще се обърне с него. Те са много лоши ранкове от нашите. Аз мисля, че ще ги победим, но кой ли знаете, може просто да не изсъка ранг. Но те са пак още за стопката, но са много добри, не знам. Те май играят от мини акаунтите. Сигурно на другия акаунт са си мастър. Не. Как ще са толкова добри, бе? Не! Брат, аз не загледам какво става, брат, Биби! Да, и то си пусна хайпер-чарджа. Край на матча. И дет сме. Да видим, по-скоро сега ще правим квест с някои бrawlъри. Но имаме само един квест, който тези бrawlъри не са ми таковани. Сега нека да цъкаме play. И нокаут. Избираме 8-bit. С него са много купи. Абе, забравих да го говоря. О, Дио бе, Рико, който е този ранг, не знам как се казва, но е много добър. И този скин на Едгар също не е лош, той може също да е добър, но не се знае. Ето го новия скин на Мелоди. Ама да видим дали ще убия Мелоди, да. Сама страхта от Dynamite, да. Не е ползва на мене, но... Да ви... Едгара уби Dynamite. Той свърши цялата работа на отбора и... Много робот като е бавен. Мелоди. Пак не гледах какво става. Но печелиме. Май ще стигаме на Silver 2. Ще се опитам да стигна чак до Gold. Не до Gold, ами на Diamond. В следващия епизод ще се пробвам да стигна до Legendary. И на трета част ще се пробвам да стигна до Masters. Но сега съм още на Silver. И пак нокаут. Избираме пак 8-bit. Сега ако този има Legendary Brawler ще е добре, но не. Служи Бери, моля те. Бери е много добър, моля те. По-скоро да я видим. Да, Бери. Какъв Едгар, бе, брат? Та Пайпър от друга отбор, мисля, че ще ни... Да, няма да казвам, защото ще ми такова акаунта.
Продължи, не разбрах кога я убихме. Но каутите. И Емс дали ще бъде? Пускам зоната да атакувам Емс. Ще да кажа бит. И Емс е много добра. Това е Емс. Да, в зоната ще ми мърде. Браво е. Да видим дали и това ще е уин. Ако уин на тази игра, мисля, че ще стигна до бронз 2. Не, умрях. И умряхме. Не, този си напълни хайпача. Жал. И ние си напълнихме. Крова си го напълни. И знаех си, че още в първата минута ще се пусна, но аз го убих. Да пускам ли зоната или не, това е. Дет, Емс, ти си пусна. Хайпер чарджа, нямаше какво да направя. Искам да се бъде. Шо не умира кръв. Никой да не умира, моля ви. Убийте ги. Умри, Емс. Емс умира. Да, Емс умря, бях прав. Но Едгар може да загуби, защото... Да, скочи! Не. Много зле стана. От тази Пайпър се пусне по това. Може да стане много... Пайпъра... Дето печелиме. И да. Почти си. На следващата игра, когато спечелиме, ще сме на бронз 2. И ще отваряме ранг дроп. Hot Zone. Да видим с какви броуъри ще играем. Аз избирам някой с хайпер чарджкъл. И днес, ако стигаме до Колт, ще е много добре. И да, започва играта. Добре, те са много силни, няма шанс да спечелиме. Поне за мен са много силни. Не вода. Това е на майка за малко да ме убие. Едгар, не брат, Едгар. Стънат. Брат, криво хвърляш бомбите. Ние ги бием. Аз дори не забелязах. Дето, мисля, че ще умра, но добре напълних си хайпер чарджа. Умри. Слушайте, умирайте. Да си пусна хайпер чарджа, когато дойдат. Ще ги наебам. Да се хвърля ли? Да, хвърлям се. И убих двама. И ще спечелиме. След 3, 2, 1 спечелиме. И съм бронзен. Ще отваряме ранг дроп. И нека да го отвориме. Какво ще ни се падне 1000 блинк. И да, хора, ако това видео ви е харесало, ще съм много благодарен да оставите по един лайк.